Здравейте отново, приятели! Как сте? Днес ще разгледаме породата Йоркширски териер. Вижте! Йоркширският териер е красиво кученце, което прилича на играчка и затова е сред предпочитаните породи домашни любимци. То става център на внимание, където и да се появи. Това са кучета, напълно подходящи за стопани без опит в гледането на кучета. Предците на Йоркширският териер са териери, които са живеели на територията на Великобритания преди много векове. В древни римски текстове са споменати малки дългокосмести кученца, които смело преследват плячката си под земята и които римляните виждат, когато пристигат на британските острови. Моряците от корабите са причина тази порода да стане любима на хора по цял свят. Първоначално Йоркширският териер е възникнал като резултат на непрофесионална селекция за създаване на малко ловно куче за унищожаване на дребни гризачи. След време, този териер, който се побирал в ризите на работниците, които копаяли въглища, става техен верен помощник. Но красивият му външен вид и доброто отношение към хората, при съхранена злоба към дребните гризачи, го правят предпочитано кученце за представителите на светските среди. Йоркширските териери стават задължителен аксесуар на кралските покои. През 18 век се описват ловни сцени с участието на йоркширски териери, които помагат при залавянето на видри. Начинът, по който тези кучета изглеждат днес, е оформен окончателно през 19 век. По време на кралица Виктория се е смятало за неприемливо една дама да се появи в обществото без да държи в ръцете си йоркширски териер. Йоркширският териер е висок до 23 см и тежи от 2 до 3 кг. Има и екземпляри, които тежат около 4 кг, но те се смятат за отклонение от стандарта на породата. Основното, което е характерно за тази порода, е копринената козина, която е блестяща и дълга. Тя трябва да е права и да стига до пода. Къдравата козина се смята за отклонение от стандарта. Трябва да имате в предвид, че това куче трябва да се пази от течение, от прегряване и от измръзване. В студените дни трябва да го извеждате само с подходящи за целта дрешки. Най-сложните грижи за тази порода кучета се оказват тяхната козина. Тя трябва постоянно да се реши, за да изглежда добре. Ако нямате достатъчно време за поддръжка на козината на това куче, по-добре да го подстрижете късо. При разресването на козината трябва да се използват специални масла и тя допълнително да се обработва с масажни четки, за да расте копринена и здрава. Тези кучета обичат да имат кучешки играчки, с които понякога дори спят. Те много обичат игрите, които могат да играят с стопанина си. Ако не извеждате редовно кучето, то може да напълнее. Освен това, ще е винаги тъжно, а козината му ще изгуби бляска си. Козината на йоркширският териер го загрява доста, затова за него не е полезно да прекарва цялото си време затворен в помещение. Ако го разхождате редовно сред природата, организмът му ще се кали и може през зимата да не се налага да купувате дрешки, които да го пазят от студа. Въпреки че е малък, йоркширският териер е много умно кученце. Той може да бъде обучаван още от втория месец след раждането си. Тогава с лекота може да научи елементарни команди. Обучението в ранните етапи на живота на това куче не трябва да е повече от 5 минути дневно. Когато вземете кученце от тази порода, е добре да попитате с какво се е хранило досега и да не променяте менюто му първите няколко дни. Трябва да имате в предвид, че йоркширският териер се храни с кучешка храна от премиум клас. Хранете кучето два пъти дневно, след като навърши една година и винаги му осигурявайте прясна вода. Можете да храните териера с натурални продукти, но не трябва да му поднасяте еднообразно меню всеки ден. Не давайте хляб на представителите на тази порода. Може да го замените с сварено рис без сол. Това куче яде всички видове месо, но не се препоръчва да му се дава свинско и овче месо. Два пъти седмично може да давате на йоркширският териер риба, но предварително сварена и обезкостена. Можете да му давате варени или пържени яйца, кисело мляко и малко извара. Не му давайте прекалено студено или прекалено гореща храна,
или вода. Подправки, сол, захар, сладководна риба, салам, пушено месо, сладки продукти, зеле, ряпа, цитрусови плодове. Бобови култури, макарони, тръбни кости, сурови яйца, прясно мляко и мазно сиране. Йоркширският териер е склонен към преяждане. Затова имате в предвид, че на всеки половин килограм от теглото на любимеца си трябва да се даде по една супена лъжица натурална храна. При някои кученца от породата, при смяна на млечните зъби с постоянни, се получават два реда зъби. Защото млечните все още не са паднали. Тези кучета са податливи на различни заболявания на черния дроб и назад стомашната жлеза. Понякога страдат от занижени нива на кръвната захар, затова се налага състоянието им да се следи. Тази порода също така проявява алергия към различни видове храни, както и към медикаменти. При неправилно хранене, йоркширският териер може да страда от различни болести на стомаха. През 2004 година се появява подвид на породата. Биро, йоркширски териер. Той е селекциониран в Германия и макар външно да прилича на йоркширския териер, се различава по цвят. Биро териер е бял, като тялото му е оцветено с шоколадови ленти, които се редуват с бели. Появата му се дължи на мутация, която била използвана от немски селекционери. Йоркширският териер е толкова привързан към стопаните си, че издържа на досадни и дълги процедури по разкрасяване, като например навиването на козината му на ролки. Въпреки че са малки, тези териери са много смели. Известен е случай, в който йоркширски териер се е нахвърлял върху куче от породата акита, за да предпази стопанката си от нападение. Структурата на козината на тези кучета прилича на структурата на човешката коса. Затова тези кучета са подходящи за хора с алергии към кучешка козина. Ако видеото ви е допаднало, ако ви е било интересно, дайте лайк и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много клипове. Бъдете здрави!